Сливен започна 17-то национално животновъдно изложение. То ще бъде открито от министърът на земеделието и храните Кирил Вътев. Събитието се организира от изпълнителна агенция по селекция и репродукция в животновъдството и по традиция ще събере на едно място селекционери и собственици на различни видове и породи животни, отглеждани на територията на България.